И Пета ще умре е продължение на изключително успешния дебютен роман на Джонатан Баркър, четвъртата маймуна. Тук детектив Портър все още е обсебен от преследването на откачения психопат Бишъп, а екипът му е изправен пред нови случаи на изчезнали момичета. Първото момиче е намерено в замръзнало езеро, при това облечено с дрехите на друго изчезнало само преди два дни момиче. Но още по-задачаващото е, че жертвата е попаднала под ледената повърхност на замръзналото преди месеци езеро, когато е изчезнало само преди три седмици. Но възможно ли е това да е свързано с психопата? Сега Портър ще попадне в свят на истинска жестокост, осъзнавайки, че единственото по-опасно от ума на сериен убиец е умът на жената, която го е родила. И Пета ще умре е трилър с голяма доза мистерия и напрягащи съзнанието елементи, който ще поддържа интереса ви през цялото време, чак до самият край.